Здравейте, вие сте в каналът на Дахауса, това е предаването 45 минути. Днешният ни епизод е малко по-специален, тъй като реших да ви запозная с един от нашите колеги, който по принцип стои зад камерата. След като колегите от На Контакт го поканиха за водещ на един от техните епизоди, имаше много желаящи да го видят. Днес няма кой да го увиква и ще може да разкаже малко повече за себе си и за проектите, по които работи. Предлагам ви да не губим повече време и да започнем нашите 45 минути заедно с Мирослав Неновски. Как се, докторе? Благодаря, добре. Нека първо започнем с това, защо те наричам докторе и защо други хора също те наричат докторе. Ами, това е много. Тя не е странна, нито пък е интересна история, но исках да го започна така. А, преди доста време, може би стана сигурно има около 6 години вече, с а, Джери и още няколко човека. Имахме едно представление в Нов Български, в което героя, който играех, беше доктор. И оттам докторчето, докторчето и така стана, че си го нося това прозвище за някои хора. Аз, колкото знам, имаше още няколко роли като доктор. Тук-таме. Еми, честно да ти кажа, най-ясният ми спомен за доктор е точно това представление, което споменах. За. Другите доктори не мога да си спомня. Ако държиш да ти разказвам, по-скоро ми припомни. Не, имаше един клип, който гледахме заедно, е, режисиран от Мария Няго. Да, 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 сетих се. Сетих се за кой доктор става въпроса ми. Да, и оттам също ми се носи прозвището. И в общи линии за доктора не мога повече да ти кажа. Не, че е тайна Просто няма какво толкова. Да не остават хората с грешно впечатление, ако някой тук се разболе и тръгне да умира, не можеш да ни помогнеш. Е, мога. По-скоро ще го лиша от по-голямото количество мъки. <laughs> Това ще е. А, нека да те... да те върна назад тогава във времето. А, съзнателните ти години къде, откъде си къде си израснал. Сега искаш да кажеш, че годините не са ми съзнателни ли? Ами, аз доколкото знам, ти си бил жив свидетел на построянето на пирамидите, така че... Е, така е, това е конфиденциална информация, ще те помоля да сменим темата. <към> не, виж сега, сериозно, глупостите по-натам в предаването. Съзнателните ми години, това е... Това е доста обширно понятие, но да кажем, че, айде, ще започнем от 20 на там. Роден съм в. А... Сега тук всичките дето ги питат такива неща, казват едно много хубаво място. Ми да, не е лошо. В Габрово съм роден, там си живях доста време. Даже така си бях нагласил живота, тогава, ако може да се каже, че аз съм си го гласил. А горе-долу виждах как мога спокойно да си остана там, да си се пенсионирам с така една добра пенсия, евентуално. Но реших в един момент, че не е това. И то всичко е окей. Завършваш училище, почваш нещо там, между другото, да работиш, както и аз. Само, че от, от между другото това ми стана пък много интересно, което започнах да работя. И така се нагласих там, че, пак ще кажа, можеше и още да съм там. И да съм добре. Но 7 години на едно и също място, с едно и също занимание, дойде ми в повече. И... С uh, приятелите ми от там. Поздрави за вас, за всичките. Уху! Uh така се запознах с тях пак интересно. Реших да отида на една театрална школа. Или... Да, може да се каже, че е Това е на колко годишна е възраст се случва? На 21. На 21 отидох да видя какво правят в тази театрална школа. И режисьора Светльо, поздрави за теб. Режисьора ми даде един лист с текст и каза, хайде излез тук на сцената пред всички, да видим можеш ли, не можеш ли. Както аз, казва Джери, блесни. Да, блесни. И аз излезнах, но много не исках да излизам. Не исках да излизам, беше ми голям филм, много така ми беше едно като гол в бях, горе-долу. Ама излязох. И оттам се почна. Една вечер, втора вечер, ела, яко ти е, виждаме. И стана готино. Наистина стана много готино, изкарвахме представления, имаше такива празници на града, празник на квартала, празник на не знам си какво там, всичките празници, имахме някакви събития в това читалище и започнахме да за ходим и по фестивали. Взехме няколко награди, общо взето страшен купон с тях хора, между времено и работата ми си вървеше. Не съм спирал да работя, това си ми беше по-скоро хоби. И така, от а, идея на идея, нов Български университет в София, актьорско. Просто реших, че не може постоянно да работя едно и също, работата ми беше много яка. Може би трябва да кажа, да, каква беше. Да, ако не е тайна, не си работил за нас, а предполагам. Не, не, не съм работил за нас, ама като кажа сега какво съм работил, и всички сигурно ще кажат, какво? какво? Какво си работил? Да, работих в една фабрика, която произвежда риболовни принадлежности и по-специално плувки. Това, дето е във водата, червеното, дето прави така цък, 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 като има риба. Ако няма риба, нищо не прави. И там се произвежда такива неща, и аз започнах от, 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 от нищо. Отих там като един човек, който прави някакви общи работи после започнах малко по малко да проявявам интерес към дизайна на тия неща, по-специално към цветовото оформление. И... Е? Към цветовото оформление, Джери. Боядисвах на практика. И така 7 години изкарах в бояджиното. Беше много яко. Боята може би не ми е повлияла толкова. <laughs> малко само. Та да, това работих. И реших, че не е окей okay да работя само това. И реших, че хобито, което имах тогава, актьорското, ще го превръщам в професия. Казвам, че ще го превръщам, защото пък на по-късен етап, както може би е ясно за всеки, който ме познава, реших нещо друго. Но изкарах. семестриално го завърших. Това бяха едни 4 години, които и малко видях, Даже повече видях малко, видях и много, и научих неща, които ако не го бях направил, сигурно никога нямаше да ги науча. И не говоря за професията, просто житейски mm -hmm, неща, mm -hmm. житейски събития. <laughs> а това е на колко годишна възраст вече се случва? Еми, дойдох късно, даже много се изкефих. <laughs> Сега тук е сигурно, uh, дано да гледа. Ако го гледа Кико, Кико от Бургас, поздрави, брат. То много се изкефих на първата лекция, като разбрах, че не съм най-възрастния. Бях на, на 24, мисля. Да, на 24 бях. И влезнахме на първа лекция, запознахме се там един с друг. Тук и съм се запознал там и с един много важен човек. Много е важен това. После и за него ще кажа. После ще разкажем да. и за него. И всеки си казва, нали, кой на колко години. Преди мен хората, колегите, които минаха, на 19, на 21, на 20, такива някакви възрасти. Аз през цялото време към лея, какво правя тук те, младежите. Пък аз с 3 години по-голям от тях. Дали ще има какво да си кажем с тях. То, то и това беше филм, защото аз идвам от едно малко място с едни по-такия тогава нали, по други разбирания за света. Ама в крайна сметка се запознах нали, там с хора и беше така доста добре, доста спокойно, доста приятно. И когато въпросния Кико, който споменах, каза, че е на 20... Абе, малко по-голям от мен, не помня. Тогава някак си ми стана по-добре и, и с него се сдушихме. Беше яко. Много хубаво беше. А кога прояви интерес към снимането? интересът ми към снимането пак е свързан с университета. И може би благодарение на университета вече правя и тези неща. Имаше един актьорски въркшоп. По-скоро беше на, специално специалност кино и телевизия. И те изтърсиха актьори за целият въркшоп. Някой ми каза, не си спомням, кой ми каза, че е възможно да се запиша. И аз се поинтересувах, записах се и отидохме на морето. На едно много яко място, Варвара, там до Топол. Не тая там на морето. Отидохме там, 5 или 6 дни беше въркшопа, в които аз имах 3 дни роли и после нямаше какво толкова да правя. И ръководителя на кино и телевизия беше казал, че който има желание и който няма какво да прави, е хубаво да се включва и технически към процеса. И аз може би само това чаках. Не, че съм си казвал, дано да може Просто нямаше какво да прави, се въртях около тях. И в един ден се оказа, че нямат оператор за втора камера и ми даваха тук тая камера. Аз не знам откъде да гледам през нея, даже. Ли. Нищо нищо Ей, тук това е червеното там натискаш, то почва да реква и готово. Ми добре, и държах там камерата, снимах. Там някакво, нещо става и там някъде, и снимах там каквото става. И то ми хареса. И се върнах в София. Бях Бях много запален за снимки, ама пак си бях запален само в главата. Нито съм а, имал идея да си купувам камери, нито а, съм си представял как един ден ще опъвам софтбоксове, ще правя някакви неща, а не. Просто си мислех, че ще е много яко да снимам, пък и знам, нали, виждал съм по филмите, фотографите се движат с готини мацки, или поне ги снимат и викаме, това е, нали, тук ще е яко да се и се върнах от уъркшопа. През това време пък тук вече в София, а, докато учих, си бях намерил и работа, на която все още съм. Но, това е... Не знам дали е яко. Яко е, що да не е. И а, тая работа пък, а, тя е точно свързана с снимане. А, от, а, от, нямане на какво да правя и от нямане на какво да работя, започнах да снимам дрехи за един сайт. Сега няма го казвам. Всички, не са ни платили, няма нужда. Всички се сещат. И снимам си дрехи. Аз там за сайта, ходя по и актьорски, ни камери, правя там неща. И в главата ми е, че съм фотограф. Да, да, аз съм фотограф, ама само на такова, на граждански договор, на, на нищо друго. Нито съм учил, нито, нито имам техниката. И така, не знам това пък как дойде. Ей, сега се замислям, не знам как дойде това. На една заплата там на първите бонуси, може би. Си купих фотоапарат. Без да знам въобще какво, какво да правя с него. Видях там някаква обява. 300-400 лева, нещо такова беше. Питах едни колеги, които снимат. Те снимат наистина. И ги питах, този апарат, добре ли е? Ми добре. Стига да знаеш какво снимаш. Да, бе, знам какво снимам. Снимки. До там знаех. Купих си го, снимах. Даже първото снимане, този апарат беше един ден... Една неделя обикалях цял ден, обикалях и София, Планцок и, и камера в ръце, и снимах всякакви работи. Дори накрая влезнах на една изложба на паркинга на Интерекс по център отдолу подземния. Имаше изложба на настера. Насимо. Сега е по-известен като насимо. Uh -huh. Той е, може би е рисувал вече цяла София, с много яки неща. И влезнах там. Нямаше вход, нямаше нищо. Питах, може ли да снимам. Снимай, що ми искаш. И снимах. Всичките му неща ги снимах. Много се изкефих. Не защото съм направил някакви много яки снимки. Снимки такива, даже без, без идея. Просто снимах. И цялата неделя е и така. И снимах, и снимах и то. И накрая бях със самочувствие след тази неделя, че аз снимам. И. А... Всъщност, какъв ти беше въпросът в началото? Част много се отплеснах в историята. Въпросът ми беше кога се запали а, по да, по снимането. Да, да, ами запалих се. Ей така, държах си, вече си имах камера. Тя можеше да прави видео, но аз пък не знаех за това. И... Ей така, излизах от време на време, штраках си неща. И мисля, че... Мисля, че първото такова нещо, което да, точно така. След като вече снимах продуктова фотография с идеята, че снимам продуктова фотография, колегите там на работа ми разказаха по-подробно кое какво е и защо го правим, mm -hmm. за което съм страшно благодарен. Защото ако не бяха тия хора, сигурно нямаше да си говорим. И така, вече знаех, че съм със самочувствието на продуктов фотограф. И сега един друг много важен човек, Васко, Васил Даскалов, ако някой се интересува, кой е точно Васко, Та Васил Даскалов един ден ми се обади и каза, бе, ти можеш ли да снимаш репортажна фотография? И викам, сигурно мога. Въпреки, че дори... Обясни ми какво е, това и ще ти кажа дали мога. Да, въпреки, че нали, аз не знаех дори какво значи репортажна фотография. Но той ми се довери човека и ми каза, давам ти камера, малко по-истинска от твоята, и отиваме да снимаме един тимбилдинг за 6 дни на едно много яко място. Заедно с Джери. Аз Джери и Васко. И аз штракам репортажни снимки, Джери и Васко правят видео. Шест дни страшен купон, страшен кеф, работа и общо взето забавление. Ей, работа и забавление. Ей, много добре. И аз съм надъхан такъв, ви снимам хората и те са кефят, че ги снимам и хорят там с а, тяхната група. Те си правят някакви забавления там в гората. Едни бяха си Ели аниматорски екип, те им правиха игри, беше страшно. Върнахме се в София, след тия снимки, а, всичко наред ли е? Всичко наред ли е там? А, окей, okay, добре. Джери се обажда. така, върнахме се в София, след тия снимки, аз вече съм а, още по-надъхан. Правил съм продуктова. Ти вече, вече, си фотограф. Вече репортажно. Да, аз съм фотограф, само че ми липсват многото мацки, дето ме обикалят. Това много исках. И пак така, един ден ходя си на работа, излизаме си напред-назад и един ден пак Васко звъни. Абе, братле, можеш ли тук да ми да ме така съпортнеш с, с едно техническо нещо? Викам, какво значи пак това сега? А вече снимам тук не видя, ама ще ми трябва хора, защото има много кабели, много стативи и такова, ще ми трябват още две ръце, искаш ли да дойдеш? Ей, викам, давай, ще дойда. Кога? Тогава, добре, мога. И отиваме и започваме там. Аз му помагам с стативи, с лампи. И малко по малко почвам да уча. И, и, задавам въпроси. Това какво прави? Това защо го правим? И този кабел къде трябва да отиде? Какво да вържа тук? И така, лека по лека, започнах вече да имам и... Опа! Малко по-стабилна маса трябва да взем. Трябва. <laughs> лека по лека почнах да имам и някакви собствени проекти. Аз много се зарибих. Наистина ми беше много яко това да го правя. И после се записах на курс по монтаж. Започнах да монтирам. Васко и други хора, Божидар Симеонов, и той също е виновен за тия неща. Благодаря много. Те ми пращаха материали да монтирам и да се уча с тях. И така, в началото мога да кажа, че го правих най-вече от кеф. Наистина най-вече от Кев го правих това, защото наистина виждах, че тая работа е по-скоро не работа, а нещо, което ми дава. А... Всеки, който се занимава с някаква креативна дейност, тук ще ме допълни, може би, но когато създаваш някакви неща, имаш усещането за това, че за те постава нещо. Точно това ми е целта. Зад мен да има някакви работи. И то не е някакви работи от типа, нали дай сега тук да, да се правим на интересни и да сме много вайрал. Не. Аз искам зад мен да има нещо, дето на мен да ме е хубаво, че съм го направил. И някой, като го види, да си каже, абе, тук има нещо интересно, дай ще го гледам пак, дай ще видя, дай ще се поинтересувам, как е станало така. Дай да видим защо е направено. Е, такива работи. Mm -hmm. Това да, да Нещо създав... смислено. Да, Това да създавам неща ми дава. М... Дава ми крила. Много кифленско. Много кифленско, ама да, м... хубаво ми е! Хубаво ми е така, Доставяте удоволствие. Ми... Не мога да кажа. Изпълвате му... със смисъл. М... Да. Смисълът ми е да имам смисъл. Да съм тук за нещо, не да стана да закуся, да пия кафе, там нали, тия работи, дето следват, да отида на работа и после да се легна. Ми, то това е хубаво. Да има хора, дето ги кефи това, ама аз не. Аз ще пропусна. Каза, че си записал курс по монтаж, а по фотография. Записвал ли си нещо допълнително да, да учиш, да, да апгрейднеш знанията си? Не. Uh, Виж, аз се уча в uh, движение. Винаги, когато, има, когато имам работа, свързана с uh, снимки, видео, винаги преди оговорения ден за снимане, винаги отварям дали ще е туториал в YouTube, дали ще е някакъв въркшоп някъде записан, дали ще са теми от форума. Винаги отварям нещо да прочета, нещо, което не знам. Mm -hmm. За да може, когато отида, хем да ли да съм го прочел и да съм видял а, какво става и за какво се ползва това, хем да го пробвам веднага, щом, щом съм го прочел. И, и така се уча в движение. А, не смятам, че не е важно да, да имаш диплома и документ за това, което правиш, но от друга страна пък смятам, че не е най-важното нещо. Щото, ще ти дам пример с актьорството ми. Аз отидох с идеята да изкарам документ за това. Да, да мога да го правя, аз мога да го правя. И без документа мога да го правя това. Нали, не съм най-добрия в това, със сигурност. Uh -huh. След като нали, вече толкова години не съм го правил. Но на практика мога. Документа, съм... документа нищо не значи. Тук съм напълно съгласен с тебе. Дипломите трябват само ако искаш да ставаш инженер, адвокат, някаква професия, която наистина изисква да докажеш, че знаеш материята. Докато при креативните професии като фотография, като актьорско, в момента има една камара курсове, които можеш да запишеш, да ги изкараш за месец-два и Горе-долу те те научат на абсолютно същото, което ще те научи университета за 4 години. Не. То е окей, okay, нали? Както и книжката. Тя книжката кола не кара. Дали, ама ти като имаш книжка, си съвсем спокоен зад вулана. нали? И, и няма да имаш драма, примерно, някой да каже, че ти тук като караш, я е, е, е книжката. Нямам. Да. Същото е и с дипломата. Нали, аз го правя това. Обаче, като ми дойде някой колега, който има диплома за това нещо, а ние сме на едно и също ниво, чисто изпълнително, грамотността ни е една и съща и уменията, които имаме, може би са едни и същи. Обаче, когато има някой на терен с мен, който има диплома и е дал 4 или 5 години от живота си да го учи това, да чете книги, да пише доклади, да... Там, нали, всичкото, каквото се прави в университета, той е с една кофа самочувствие повече от мен. Аз мога да си върша работата и без диплома. Но виждам хората, които имат диплома, как се държат. И се опитвам да крада от поведението. Не защото просто да се правя на такъв че съм толкова добър, защото едва ли не там съм учил нещо някъде. Не, просто когато правиш нещо със самочувствие, отделно става по-добре, друго, че те е по-спокойно, че го правиш. И трето, че няма кой да дойде и да каже О, е, може ли тук да, да, ми кажеш къде си учил. Брат, никъде не съм учил. В, вкъщи съм си учил и такова. Тогава утре ще си извикам някой с дипломат и не ставаш. Той това го има. И хубавото е, че има курсове ускорени, вечерни, ако щеш и такива курсове, частни с 2-3 години продължителност. Хубавото е, че, че го има това, за да може нали, човек да си вземе от а, курса и да си изкара каквото си изкарва, и да има някакъв документ, било то сертификат, било то а, грамота, да имаш някакъв документ. Това, това дава една идея повече самочувствие. Все още нямам такова нещо. Имам сертификати за монтаж, което е супер. Имам сертификат за а, оператор, че ми избяга думата, това, което правя. И, и така, друго е, след сертификатите определено а, се чувствам една идея по-добре. А, мислиш ли да запишеш някакъв поне, някакъв курс ускорен, който да ти изкара сертификат? Да, мисля, все още мисля да запиша и а, точно конкретен курс за още един вид монтаж с други софтуери, за да може нали, да мога и това. Годините напредват нямаш много време. Да, така е. За който не знае съм на 34. <сък> Казахме, че си по-стар от пирамидите. <сък> така, няколко пъти в uh, разговора ни до тук uh, спомена Джери. Mm. Щ... Би ли ми разказал как се запозна с него? <сък> ами, да, защото и там историята е доста. Историята пикантна. Та там е да. Чак пак пикантна, айде сега, не тук mm. да не сме някакви... А, бе, знаем неща! <laughs> <laughs> не, не, не. Няма, няма драми там покрай тази история. Просто наистина беше малко... Uh, както казах, идвам от uh, място, в което тогава нали, аз съм живял в някакъв uh, мой си филм. Нали? И с тогашния ми начин на живот съм бил с uh, някакво друго мислене. И един ден, ай, отивам, точно първия ден в а, университета, отивам, а, така, свитнане, на ново място съм. Малко ми е ай, в а, позиция дали да се защитавам сега, дали да атакувам нещо. Е, такова ми е, на ново място съм. Пък и аз тогава бях, така, мога да кажа, че много по-притеснителен човек от сега. И, и с... дори мога да кажа, че ми е било и страшно. Ама, не нали съм тръгнал, решил съм, че няма да живея повече по този начин, идвам тук и страх не е страх, нали? ще се бутам там в обществото, ще. Ще оцеляш. Да, ще контактувам. И както и да е, отиваме в университета, чакаме да стане, не помня колко часа. Да кажем, че в 10 ни е била първата лекция и сме пред залата, въпросната зала 300. И... 305. Кажи 305 те няма да знаят. Не, не а, за колегите от университета, защото... Бяхме ли 512. А, всъщност 509 беше. 509, 509 беше. 502. А, 502. а, що? 502. А, окей, значи добре, продължаваме на общо. <laughs> Имаме. А, между другото, да, търся си спонсора, някой, ако иска да ми купи нова камера. Още една ще е. Супер. Като, като каза спонсор, те не че са ни спонсори, но ще е хубаво да ги споменем за декора, който а, ни подариха а, нашите да, да, приятели да, от Acoustic да, Force. Ще кажа и за тях. Сашо който и... е доста тематичен за нашия епизод. Да, между другото. Не знам кой е жира в екипа, защото А, същам се за един дългокос. Не се смей. Както и да е, да, да се върнем на темата. Така, 509. Стоим пред 509-та и аз гледам на нали сега там. А, цялата група сме се събрали и младежи още не ги знаме кой, кой на колко години, това е малко преди да се изкифя, че не съм най-възрастния. И още не знам ни нищо за никой. Обаче, стоя, нали, и ми е така... и така малко си стоя. Вътрешно, човечето в мен е така, стои... си тук не ми е. А обаче, не, аз се държа на положение външно и гледам сега в, в дъното на коридора. Значи, тук, тук си представете музиката от... А, Кръстник. Не, от сериала с Хорешо. Ау. Отместо престъплението. И гледам аз един младеж с... Доколкото си спомням, май беше с а, бял костюм. Нещо. Такова е, но... Много се открояваше от цялата група, човек. Адски много се открояваше от цялата група. Лиза, черно сако. Точно така. С бяла риза, черно сако, ени цай си сложил. Ама Лачен, ти казвам, на годен циганин брат му по три. И така гледа един... Така гледа над всички. Ма, той не че е по-висок. Не че е по-голям, просто така гледа. И аз стоя и, и, пак човечето вътре в мен. Ей така... Ей, какво е това, бе? И викам, чакай сега, спокойно. И го гледам, нали? и, и пак вътрешния ми глас ми вика, той е някакъв много гаден тип, бе. Гледай го какъв е лачен, бе. И така гледа, и, и влизаме в а, залата, всеки си казва, нали, кой е кафе, какво що. И този, и той е там въпросният лачен човек, и той разказва някакви неща за себе си. И викам, а, той, той, май не е чак толкова лош. Свърши първата лекция, свърши там втората лекция, вече си тръгваме от университета. И аз отивам нали, на излизане, а, цигарки там, ще пушим цигарки. И Нещо се заприказвахме, сега не съм сигурен, за палки ли си искахме, нещо такова тривиално може би стана. Ти къде живееш бе? И аз казвам, и в овча купел живея. А, коя овча купел бе? Ми две. А, ма то и аз съм в две. И, ай ще си ходим заедно. Ти в кой блок си? В 49 блок съм. А, така ли ви казвам, аз съм в а, пети къде е пети И то е малко по, там, на, малко по на друго място, ма пак е в квартала. Айде да си ходим, тък му ще ти покажа някакви преки пътища от университета до вас. И аз викам, ле ле ле, ле, ле. този човек направо Ева ти готиня, ева ти златния. Пък, нали, първото впечатление ми беше край с този човек, няма да си приказвам никога. Нали, това не мога да го гледам. Пък са оказана, нали, нещо много по различно. И тук е мястото да кажа, първото впечатление не е толкова важно, ама и не е мало важно. Те, че. Те и понякога много може да ви изложи. И понякога много може да ви помогне, те, че много внимайте къде и как се държите. Не като мен, защото аз обикновено не се държа внимателно. Аз също. Да. Та както и да е, с Джери си ходим по улицата, говорим си неща, и Джери нещо ми спомена за електронна музика. Викам, каква, е, е тази електронна музика? И, и, викам, да не е онова, дето е само дум-дум. Да, бе, такова е. е. То това, викам, и аз мога да го направя. Бе. Да, бе, да, можеш да го направиш. Викам, ти му ли си, това е някакво супер просто, бам, бам, ени кикове там и... Не, не, не можеш да го направиш това. Тогава, нали, си, си обменихме и информацията, че той прави музика, аз тогава също имах а... интерес към това и, и правех неща. Тогава слушах много, много степ, слушах, много драмен сушах. слушах. А, същевременно си слушах и рапа. Затова ще ме питаш после. Значи много, Та, много, е кофти, когато госта знае сценария и затова ще ме питаш после. Затова ще ме питаш не, после. не не го знам сценария. Не! Той не знае сценария. Та, да. И си обменихме нали, това, че и аз правя музика, и той правя музика. Той прави музика, аз имах опити за това. Това да, да се знае, да го подчертаем. И му викам, нали, тоя е става, брат, ти луд ли си това мога и аз да го направя? Аре бе, да бе, можеш да го направиш, ти от ли си, бе. И викам, е, се прибера в нас, ще ти пратя. В фейсбука веднага си разменихме. И аз отварям програмата. FL Studio. И почвам, това бе, редия и бам, бам, и, и и то не става, човек. И той ми праща, нали, тракове за референция, обаче аз... Редя ги както е, както си го представям, че е това, като го слушам, и то не е същото. И викам, не, край не мога да го направя това, отказах се. На другия ден той е, дойде и в нас с една камара бири и седнахме и правихме неща. Не помня какво правихме, ама Ефела беше отворен, пиехме си бира, правихме някакви работи, благодаря на тогавашните ми са че търпяха това нещо. И, пардон, и така. И от ден на ден, айде не иска в нас, али утре в вас, айде пак а, у вас. Ей, такива някакви неща. И си станахме супер близки човек. И... Към коя камера да гледам сега? Винаги съм искал да го задам този въпрос. А, окей. А, ако не беше Джери, най-вероятно съм щял да се върна. И това... А... държа да го кажа, защото наистина а ако този човек не го бях срещнал, щях или да съм се върнал, или да не се занимавам в общестия неща. Защото той ме срещна с Васко, покрай Васко се срещнах с Божо, покрай Божо правих различни видове видеоматериал. Оттам се срещнах с други хора и, и така. Така че, Джери, ти знаеш, брат. <laughs> Това е да, така се срещнахме с Джери. А, Много хубав човек. Спомена, че си имал опити за правене на музика. Откъде да. от дойде тази идея в главата ти? Каква, <laughs> <laughs> каква музика реално си опитвал да правиш? Ами, като всеки един, който прави музика. Не все. Да, всъщност всеки един, който прави музика, е започнал да прави това, което слуша. Аз слушах и все още слушам предимно рап. И тогава още, това беше много, това беше много давно човек, 9-10 клас някъде. В квартала имахме си там тогава една групичка хора, с които, с част от тях си поддържам още отношения, с другите. Ми така се е случило. И за вас много поздрави. <laughs> и на вас ви благодаря. Тадаре. И там в квартала се събирахме фристайли. И слушахме. Тогава беше много модерно да слушаш Cypress Hill, Onyx и такива. House of Pain. Даже по-големите от нас слушаха House of Pain и Onyx. И някой като извадеше Лутенк, примерно. И, и по-големите. А, Кристия! То това е много тъпо, нали? Обаче, нали, горе до това рап се слушаше тогава и беше много яко, като сме голяма група, да се съберем и да правим фристайли. И част от хората правиха битбоксове, друга част от хората правихме фристайли. Няма да правя фристайли сега. Е. Може би някой път. Някога. Като си... Очаквайте в на контакт. Ваи, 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 как се нагласих? нагласих аз. Та така, правихме си фристайли и а, битбоксове човека, ма то супер яко, нали, там в детската градина, отзад в храстите, в най-мръсното, вътре и давай бам-бам-бам фристайли. Давай, мато то нещо трябва да... защото да... се кефим всички. Mm -hmm. Миро, защо не ми вземеш да пиеш? Да не я разлея ли? Значи аз казах в началото, че няма кой да го обиква тук. Аз му помагам само. Да, а, да, Джери Месин. Ти го подбутваш. Той ме подбутва да не изсъхна, да, че много приказвам. Не е типично за мен да приказвам толкова. И... Фристайлите са минали. Поредна вечер. Фристайли. До 2-3 през нощта. Мамо. Знам, че е било много гадно. Ще ми се върне. Сигурен съм. И става така, че от ден на ден в Рестайле и някакви рими вървят, дето са били много яки. Обаче никой не ги помни. И се сещаме, че имаме скайп микрофон, всеки има. И който няма, там има някакъв микрофон. И отиваме и, и почваме да записваме. Давай, ма на какво да записваме? Ние хуб, всеки, всеки горе-долу може нещо да изкара. Ама нямаме битове. И тогава имаше DC++, това е, смятай е колко отдавна. И в DC++ изпомням, че някой да е жив и здрав човека беше качил една папка с инструментали на DJ Premier и на тях се записваха някакви неща. Вечер по купони също се вадеше тази папка, всичките битове, фристайли, фристайли, фристайли. Окей, okay. Обаче почнаха да се раждат идеи в главите на няколко човека. А бе, що не вземем да си направим някакъв албум? Ей така, квартално, да си го слушаме ей така. Нема искаш да ми кажеш, че имаш някъде записани песни, които... Не, такова нещо няма да кажа. <към> което не означава, че нямам. Но няма да го кажа. И ражда се идеята за някакъв квартален албум. Да, бе, ма някой трябва да прави битове човек. А някой да прави битове. И тогава пак в дисито, някаква папка, Hip Hop DJ 5. И те там набускани. Всеки я е виждал. Ако по-малките не са виждали тази програма, не сте загубили много. Той е като да цъкаш на Супер Марио, само че малко по-интересно. С малко по яки звуци. И, бос, бос. И, и там едни, едни такива семпли направени. И ти редиш за 5 минути, редиш някакъв много як бит. записваш и след 5-6 дни от някъде изкача някаква песен на някой друг на същия бит. Е какво правим? Е, чакай малко сега. И тук почваме ни такива East Coast, West Coast, някакви такива войни. Не, няма как да стане тази работа. И намерих FL Studio 3 на един диск от списание PC Mania. О, помня ги. 3.12, мисля. Помня ги. Да, и демо някакво. Викам, какво е кой пък той, нали? тогава на първия ми компютър. И вкарвам го този диск и гледам какво има. FL Studio 3. Гледам Studio Studio. И викам Studio. Какво ще е пък той студио сега? И викам, али стал, инстал. И отварям аз. Излизате ни ягоди там. <laughs> това е... Много яко е, ни копчета, лампички цъкат. Дали има толкова да правя там. Както и да е, много набързо, защото тази история мога да я разтегля много. Разрових се в тази програма, още нямах интернет много-много, нали, всичко си предавахме на дискове и някой, ако беше много смел да си извади хард диска и да го даде на някой друг, да му го ползва. Е, такова беше. Флашките бяха лукс. Имам флашка, колко? 2 гигабайта? Вау! А, не, 2... тогава беше 2 мегабайта. Вау, каква е тази голяма флашка, нали? Десет е флашката. Да. Както и да е, научиха тази програма горе-долу. Почнах да правя някакви работи горе-долу. Те ставаха горе-долу, обаче нямаше нищо, В смисъл не бяха хип-хоп инструментали. Те по-скоро бяха някакви електронни звуци с някакви атмосфери, някакви барабани блъскат отзад. И така "Ай, Игое, аз мога да правя музика. Мамо, мерси. <laughs> Знам, че беше гадно. И това ще ми се върне. Та така. И това са ми е, щенията за правене на музика. Все още си цъкам. Между другото, да, когато си почивам, когато се изморя от снимане, когато ми е писнало на всичко, от всичко и от всички, и си отварям. Още си имам FL Studio, вече 20 точка не знам какво. И там си правя някакви неща. Имам Имам имам! Имам два инструмента, на които са записани песни, които са в един албум, който най-вероятно скоро няма да излезе. Ама човек, който прави рап, е записвал на тях. Дъртака. Дафинка, поздрави и за тебе! Ще се видим. И. Какво? Брат. Джери, е, човек! Брат. Джери! Извинявай, Брат. Вай... аз това го забравих. Бонуса замина. Извинявай, много, човек. <сък> не, чакай, сега ще го кажа. Това трябва да се каже. Аз а, само, понеже ти тук, що на къка положението, аз искам само да кажа, че днес Джери се справя много добре зад камерите. Да. Върши... Казвай <сък> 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 Та, да го кажа това, значи не са две, три са. Ей така, един ден пак беше ми много такова, ми беше писнало. И пак си отворих ефела Това беше преди доста време. Още ходих на университет. И имах там една песен, дето си я бях свалил случайно от някъде в хард диска имах. И, и реших, че ще отворя ефел слайсера и ще я нарежа, ще я чопна тази песен и ще я семплирам. Тогава вече знаех, нали, горе-долу какво е семплиране. И викам, ще я семплирам. Та и цъка, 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 цъка. И направих един бит. Да. И то би стана. Аз много му се изкефих, как стана. И го пратих на Джери. И Джери вика, човек, ще записвам на това. Е. Да, пипна го. Естествено, пипна го. Няма как без да го пипне, защото не беше добър. Пипна го, стана добър и записа много яко парче. Снимахме му клипа. Не съм го снимал, аз вас го снима. Аз само участвах. Тогава още не знаех, че искам да снимам. Само е това, участвах парче? в този клип. Между другото, тък му Васко ми извън сега, ама после ще го чуя. Чакай, чакай. Нека, нека, дигни му. Дай, айде. Чакай, чакай. Ало, Васко? <laughs> Ало, Менко? Не, баба, затвори. Това ем... ще му дигне, давай, пика. Да. Та така Васко се обажда. Та Васко снима клипа, аз участвах вътре. Калата Чулаков и той някой друг. А, и Стречи. Стреч, и той участва. И, баща и, и бащата на Джери, Чучуданчо. Ай, много яко беше. Така, сега ще прекъсна още един път. Искам да ти кажа, че са четири парчетата. Тапанар. Така ли? Да. Мислих да не те увиквам, но ме изнерви. Кое е четвърто? Е, на бъдела имам Няма само значение. мелодия. Няма значение, ти, ти, ти го направи това. Ти даде старта на Бъриел. Добре. После че мира през още двама. Вие да. може да харесате, да се абонирате и да споделите <сък> този клип. Ей... А, там имаме ли? Сега ще го включа. Добре, айде, ще кажа. Послещото рипок. Добре, а. Джери ми напомни. Джери ми напомни за още нещо. <сък> Има една песен Барил. Негова. На която аз създадох мелодията. А, тук е място да кажа, че нямам идея от ноти. Тоналностите са ми много далече от ухото, но някакси, горе-долу, с а, опитванията, съм се научил, че нещата трябва да звучат в хармония и така и да изглеждат. Когато снимам, ако нещо не е хармонично в картината ми. гася камерата и спирам, докато не стане, докато не, не направя света както трябва. И така. Това е. Не знам по коя тема беше това, но това е. Не, не е изпуснал още някоя песен твоя, която. Не, <съкък> не, <съкък> Джери, извинявай, брат, забравял съм ги. <съкък> До... Добре, а... В кой момент ти стана част от екипа на Клаунхаус? Ами, част от екипа на Клаунхаус станах. Може би, когато, когато се роди идеята за това. Или по-скоро, когато ми беше представена. Тя може би се е родила по-назад във времето. Така, за уважаемите зрители, задай си въпроса по-правилно. Как основахте Клаунхаус? Той не е част от екипа. Той е част от основателите на Клаухаус. <ръ�> <ръ�> от uh, екипа основатели на Клаухаус. Uh, той е първият човек, с който основах на Клаухаус. Вие се uh, присъедините малко по-нататък, нали, след някакво много кратко време. Но за хората, и тук на, на тази, този микрофон, на тази камера ще кажа, Мирослав е създателя, заедно с нали мен. Така че, да, той е създателя на това нещо. Така че, тия две букви назад е. са благодарение и на него. Е. Стана ли ти по-хубаво? Стана ми. <сътвъръг> <сътвъръг> <сътвър> <сътвър> Даве, да, да. Така е. Това, това което Джери каза, е така. Може би, може би наистина съм. От идеята, от представенето на идеята съм част от това. Даже е тук вече. Са... Саша. Саша ще кажа нещо, дето не се ме е питал. <сътвър> <А, сътвър> Една <Сподели? сътвър> коледа беше. Беше много готино. Много такъв топал спомен ми е това. А, на коледа съм у Джери. И двамата готвим коледните неща. Там постните чушки, мушки и други такива. Бобът. Боба, моба. Готвим, мотвим и какво правим? И сме си пуснали един много... Много ми е на сърце това, дето си го бяхме пуснали на Snoop Dogg, първия студиен обум Doggy Style от далечната 94-та година. Това ми е много на сърце, защото да, да разказвам ли? Ще ме... Разкажи, да са... разкажи. <laughs> Добре ми. Всъщност това е това е обума, заради който слушам такава музика, заради което пък е виновна сестра ми ми. Хм, знаеш. И тя учеше в Трявна. Тогава имаше там едно момче с нея и аз бях отишъл в нейното училище, защото пък ми беше много интересно те какво правят там. В Трявна художественото училище много яко един ден изкарахме там. После отидохме на гости в нейния приятел. И този нейния приятел ми извади една касетка с много яка обложка. Аз бях детенце тогава. сигурно съм бил, не знам, в трети клас, нещо такова. Ако трябва да съм... А, ако трябва да се върна точно, може би да е било от 96-та и 7 година. Нещо такова ми е в главата. И тогава този човек ми извадил касетката с много яката шарена обложка, с едни нарисувани там неща. И аз викам, е, я гледай какво готини от това. Ей, там е кастофон, викам, сега ще я пусна и си я пускам и се почват. Джин и Джус, е такива парчета, What's My Name, Murder Was the Case. И това е дете в, в, в трети клас го слуша това и, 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 и такъв. Абе, слушам го и е така. <laughs> И към, ле, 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 готино това? И така оттам слушам рап и тази въпросната коледа с Джери, като си готвихме в тях и сме си го пуснали това и аз нали, си спомням за трявна, спомням си за това, спомням си колко ми е било яко. Сега като си го спомням, нали, ми става два-три пъти по-яко, защото и, и това. Нали. Оттам съм се заребил да слушам рап. И това ще е албума, който никога няма да ми омръзне да слушам. И винаги а, не мога да кажа, че е традиция това. Може би просто така, такова стечение имат обстоятелствата всеки път. Наближили коледа, по някаква причина се сещам за този албум и ми става готино. А по принцип аз не съм от хората, дето много се кефя на коледа. А, Хубаво е, да. Готино е, няма го това. Ох, кога ще дойде коледа. Ох, искам да украсявам елхата вече. Ох, ама то е едва май. Нищо ще се извадя да си я украся. Не, не, не. Е, всичко се е в рамките на нормалното. Та така, който обича коледа, браво, аз също я обичам, но не е чак пак толкова важна за мен. Аз също съм имал една подобна коледа с Джери. Наистина, емоцията, която с която беше зареден този ден, покрай талбума на Snoop Dogg, беше наистина да, бе, да, запомнящо се. Да, месиш питка на Snoop Dogg, да пълниш чушки на Snoop Dogg, да, на Gin нали? на примерно. Като имаш на предвид, че Snoop Dogg, докато го е записвал този албум, е пълнил някакви други неща, с някакви с друга други планка. неща. <laughs> да. И запълниш чушки много, много... На коледа да. правят сърми. Той също е на сърми. Да, между другото, ам, откакто Джери стана мисюлмани, тази традиция трябва да я продължим по някакъв друг начин, а, защото те коледа не празнуват, доколкото съм забравил. А може, чакай малко. Тук нали, не говорим за някакви религиозни обичаи. Да, да, и, да, да, и, да, да. Точно спазване на правила. Няма значение кой какъв е. Нали, то ако трябва да го нарека по някакъв определен начин това, това си е нашата, а, нашата магия си е това. Абсолютно. Ако щеш бъди то, дето ходеше с гивгира на главата, как, там, каква религия изповядваше. Ако щеш бъди такъв... Пастафарианец. А, пастафарианец, ако щеш бъди. Семе тая. Това си е нашата магия и аз нямам абсолютно нищо против. Това, че някой ще бъде а, с различни религиозни убеждения. Аз нямам такива. Вярвам си в, а, в каквото си искам, си вярвам. Но не съм толкова религиозен, колкото би трябвало да бъда. Да се знае. Нека а, относно фотографията обобщим а, докъде се стигнал. И... Uh, към момента какво ти носи самото снимане? Така. Тук сега вече по-сериозно. Стигнал е, съм. цял разговор сме сериозни. Нещо? Да бе, да, бе, много ясно. Стигнал съм до там, че фотографията, както казах, ми дава. Даже. Даже мога да кажа, че ми дават топки. Видеографията и фотографията ми дават топки. Защото си правя. Какво е, момче? Гледам къде са. А, а ха. така го казвам, защото си правя точно това, което искам да правя. Вече знам откъде се гледа през камерата, знам какво трябва да се вижда и когато го направя така, че на мен да ми хареса, се чувствам доволен. Което а, след дълго лутане въпроси какво да правя и трябва ли това да правя, когато се чувствам доволен, мисля, че това е нещото, което трябва да бъде всеки един човек. А ако щеш, какъвто щеш бъде, ако щеш си мети улицата пред вас, ако не си доволен как си я е измел, за какво го правиш? Та така, винаги целта ми ще бъде тази, да бъда доволен. Докъде ме е довела тази ми работа, ми, на много интересни места съм ходил. Видял съм с много интересни хора, и точно това също е от нещата, заради които го правя. Представяш ли си: ти да стоиш цял ден в офис и да, да штракаш там на, на лаптопа някакви ексели, някакви мейли да прехвърляш. И това ти е от понеделник до петък, от 8 до 5 има хора, на които това им харесва. Супер! Трябва да има и такива хора. Аз не се виждам там. И, и когато видях, че заниманията ми ме срещат всеки ден с различни хора, аз... <laughs> да, аз не... Не работя. Не мога да кажа, че работя. На редовната ми работа, там, където все още съм, с дрехите, вече не снимам дрехи там, там правя нещо друго. Там мога да кажа, че работя, но пак пак по-скоро има, има креатив в цялото нещо. Въпреки че съм техническа поддръжка там, пак има някаква креативност, защото има различни казуси всеки ден, нещо се скапва, техниката, те там са нали, много такива базови камери, с които се работи, нещо става и трябва да реагираш. И трябва да реагираш бързо. Mm -hmm. И винаги се изисква креативност за това. Така че пак не мога да кажа, че съм баш на работа, както, както се ходи на работа. Имам си задълженията, имам си определеното работно време, съответно си имам и заплатата за това. Това са линиите, по които ходя на работа. Не и причините. Та така, да. Там е, ме е завело това ми занимание. От хоби вече го работя. Но пак не работя. А, можеш да споделиш интересните места, на които те е завел? Ами да, заради, заради работата си а, минах няколко пъти границите на нашата родина. И <съща> не бях излизал никога. Никога не бях излизал и дори не можех да си представя, че аз някога ще изляза. Uh, защото сега, каквото и да си говорим, всеки знае, че това е разход. и Колкото и вече да стават достъпни нещата за всички, когато разчиташ само единствено на себе си, uh, някак си тия разходи, които са малко повече над дневните, ти се струват далечни. Обаче, когато отиваш служебно някъде, е друго. И е много добре, че го има това. И така, видях свят, Видях различни хора, видях как нещото, което много искам да взема от навън, ма наистина много искам да го взема това, когато един определен човек прави нещо, което той си прави, отвън никой не му се меси. Няма, примерно, защото ми се е случвало даже вчера. Вчера бях на едно събитие, аз си сетвам си камера, опъвам си трасе и идва един човек, Дай да ти помогна. Окей, okay, добре. Ето, хвани този кабел за малко. Вместо да просто да хване този кабел за малко, той започна да го разпъва нали, на мястото, където той си предцени. Аз казах, не, просто спри да ми помагаш. Нали, не е това целта. Този кабел, аз знам откъде трябва да мине. и ще си го опъна. Няма проблем. А, аз тук, защото, нали, да... не, брат. Стига. Навън го няма това нещо. При първото ми излизане беше ми много странно това. Наистина ми беше супер странно. Как аз отивам, знам какво правя, правя го, някакви хора минават покрай мен, виждат какво правя и няма някой да, да спре, примерно, и така с ръце в джобове. Е... Ти сега сигурен ли си, че той нещо точно тъй трябва да го направиш? Няма го това. Или. Искаш ли да ти кажа как ще ти е по-лесно? Брат дори да знаеш как ще ми е по-лесно. Ти не знаеш какво ми е целта? Защо трябва да ми казваш как ще ми е по-лесно? Абсолютно. Това много искам да го има тук обаче, тук сме други хора. Тук всеки разбира от, от всичко и всеки може да ти даде акъл за нещо, което да. не разбира. Да. На какво ниво смяташ, че си, че си стигнал? покрай всичко това. Ими, това е... Хубаво е, че ме питаш. Защото ме караш да се замисля на какво ниво съм стигнал. Нещо, което... Абе, гледам да знам къде съм. Гледам си да знам къде съм и мога ти кажа, че към момента съм стигнал до, до нивото, в което всеки ден гледам да се уча за да мога това, което уча, да го използвам. Осъзнах, дали рано, дали късно, дали ми е сега времето на това. Сега съм го осъзнал. Явно сега ми е времето за това. Осъзнах, че а, губенето на време в а, безмислени разговори, а, натискане за нещо, дето много не си сигурен, дали е твоето... А, не е... Не е работа това. Тъд, смятам, че съм на това ниво. Когато съм осъзнал, че времето ми е точно определено и искам да си го оползотворя, по възможно най-добрия начин за мен. И за хората около мен. За напред, какви цели имаш? Какво искаш да постигнеш с а, това, което правиш? С това, което работиш? Ами, целта ми. Целта ми лично за мен е да продължавам да не работя. Наистина. А какво искам да постигна? Искам да постигна това а, да остават хубави неща зад мен, когато се види моя работа да се казва, нали? Не Мирослав Неновски го е правил това, вижте го колко е велик. Просто да се казва, че това е хубаво. Да, да бъде оценено и да има защо да е оценено. До там искам да стигна. А може би и по-нагоре. Ако те предложат работа от някоя телевизия за снимането на някоя продукция, би ли се съгласил? Да, бих се съгласил. Но ще видим. Е, са. Аз бих се съгласил, но... Добре, за колко пари би си съгласил? Ще му кажа. Да, тук с парите е много... Много ми е филм тази работа с парите. Не, че аз не си оценявам труда, оценявам си го, просто... Просто не мога да си искам пари за това. Още не съм стигнал това ниво, да знам, че спокойно мога да отида и да кажа това нещо струва толкова и нито лев по-малко. Все още съм гъвкав, което за бъдещите ми клиенти е добре да знаят, но не е чак толкова. Гъвкав съм все още, можем да мислим цена, можем да я коментираме два-три пъти, не повече, да не си извиваме ръцете, също не обичам. И така, това е. Искам да. Искам да правя яки неща, това е. До там искам да стигна, да правя яки неща. Кои три неща мислиш, че са необходими на всеки един фотограф, за да може да бъде успешен? Трите най-ключови, най най-базови неща. Ами, ха, според мен, трите най-важни неща за един човек, какъвто и да е той. Не, ще, ще го кажем най-общо. За да си успешен в това, което правиш, първо трябва да знаеш какво правиш. Трябва да имаш винаги, винаги трябва да имаш идея къде си и защо правиш нещо, което правиш. Другото нещо, произхожда от първото, трябва да имаш самочувствие за това. Имаш ли самочувствие? И знаеш ли какво правиш? Третото е а, просто да, да си нащрек. Да, да внимаваш. Да знаеш, а, да си с идеята, че от всякъде може да дойде. И отвсякъде могат да ти го вземат. Това, мисля, че три, три по-важни неща от тия не знам дали има. С а, тези неща ще сложим а, край на нашия епизод. Защо? Защото Джери ни дава сигнал от 10 минути, че Добре. сме приключили. Аз ти благодаря, че аз ти благодаря. успяхме да си поговорим без... А много, много излишно увикване. да, да. А, Мерси, Джери. Още веднъж да споменем нашите приятели от Акустик Force. Ама за... чакай, ние не сме ги споменали. Какво значи още веднъж? Ние казахме, че ще ги споменем. Да, казахме, че ще ги споменем, сега ги споменаваме. Ето. Чакай, аз. Яз... Още веднъж. И аз ще ги споменам. Ай, да. Спомени ги. Така, а, това пано е от Акустик Force. Те са хора, които се занимават с звуково третиране на разни пространства. Ако ви трябва нещо, Акустик Force са вашите хора. Линк в описанието. Абонирайте се, харесайте този клип и споделете с приятели. Не спускайте следващия епизод. Очаквайте на контакт, когато Миро ще прави фристайл. Евентуално! Закре. Разбира ли?